أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا Превод от този стих е, че о онези хора, които вярвате, заради Бога, бъдейки свидетели, да бъдете справедливи, дали ще свидетелствате срещу себе си, или родители, или за роднините си, или е богат, или беден. И Бог наблюдава над двама. Затова не подчинявайте своите желания и да не бъдете справедливи. И ако ние няма да бъдете справедливи, тогава вие не подчинявайте на Бога. Ние на съвета казваме, че всичките проблеми на съвета ще бъдат решавани чрез учението на Исляма. Ние представим това учение на Корана. Когато бях в Канада, един журналист пита, че какво решение давате за днешните проблеми на света. Аз отговорих на него, че вие, светските хора и големите сили на света, мислейки, опитвате да решавате проблеми на света и да разпространявате мира,
с всичките си усилия вие опитвахте, но проблеми съществуват там, където са. Ако има на едно място по-малко, на друго място излиза рамсите. Ако на едно място вие опитвате да решавате тези проблеми, на друго място излизат същите проблеми. Всичките светски усилия не можаха да решават тези раздори в света. Вие опитвахте с тези неща, само един опит няма, едно усилие няма, това е решаване чрез учението на исляма. Там те мълчат, но ние трябва да гледаме, че със съжаление мусулманските държави те прентидират, зоват името на исляма, но това учение, което Бог е дал и каквото ислям иска от тях, и за което пример пророк саллаллаху алейхи ва саллям е показал, те не подчиняват на това и не опитват да вървят по този пример. В резултат най-повече раздор има в мусулманските държави. И толкова голямо нещастие какво да ще бъде. Един журналист направо не каза на мен, ако за тези заповеди те мусулмански държави да показват тези заповеди, но може би тези въпроси има в умовете им. Затова обикновено тези речи, които произнасят на гостите, първо разказвам състоянието на мусулманите. Тогава на тези сили показвам тяхното лице. И пред журналистите в интервюта казвам, че мусулманите не подчиняват тези заповеди. Това е също на исляма и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям е начин, че те са истинските. Защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям с ясни думи каза, че състоянието на мусулманите такива ще станат, те ще забравят истината за учението на исляма и за своите зли желания и за своите собствените си неща те ще подчиняват. Когато такава състояние ще има, тогава ще дойде един пратеник от Бога, който разказва Корана. И за занатците Коран също разказва за него. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям също с ясни думи той каза, че занатците на неговите занатци. Затова един ахмади мусулманин в тези състояния да не притеснява, той да се радва, той е спокоен, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям както той разказал състоянието на мусулманите, особено състоянието на положението на големите ходжи, това избъдна. И ние сме свидетели за това. И тези неща не ахмадите мусулмани също казват. Особено за своите ходжи, те говорят за тях. Може би не със силен звук, те казват, но ние ахмади мусулмани много сме радостни, че ние пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както той предсказал, ние да изпълняваме втората част на това приказание.
И той е този пратник, който е дошъл на Бога и слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Масия алейхи салату ва салам. Ние вярваме в него. Чрез него ще има нов живот на исляма. Дали това нещо ще изпълнява нашия цел? Това е един въпрос, за който всеки от нас трябва да мисли. Този стих, който рецитирах, този стих рецитирах в много речи, които произнасях пред другите хора. И им казвам, че ислям, когато за справедливостта говори и тези мерки, които показва, то тези всички са разказани в този стих. И много хора това нещо действа на сърцата на другите хора и те казват тези неща. Но нашата работа само с знанието да не казваме на тях, но също така, че обещания Масия алейхи салату ва салам, неговата мисия да напредва. За заповедите на Корана трябва да дадем примерите от нашите дела. При нас няма държава, където чрез властта да показваме тези заповеди, примери на тези заповеди, как да изпълняваме, когато иншалла ще дойде такова време. Ние ще представим тези примери, но сега за джамата в обществото ние трябва да покажем тези примери. Хората могат да питат нас, че може би вие нямате власт, но вие имате една система в джамата. Вие сте един джамат, вие на една ръка и претендирате, че ще седнете и станете. Вие в себе си имате силно отношение в общество. Дали вие за справедливостта и предаността дали вие подчинявате тези заповеди? Бог в този стих на едно място в началото каза думата кист, на друго място адл. Това означава равността, пълна справедливостта и добрия морал, а да не отклоним на една страна и да не се навеждаме на една страна и да работим така. Ако всеки от нас трябва да гледа, че дали имайки тези заповеди, ние постъпваме така, дали да покажем тези примери, дали сме готови да свидетелстваме срещу себе си, или сме готови да свидетелстваме срещу родителите си, дали за тези примери ще свидетелстваме срещу нашите роднини. Роднините означават най-първо децата. Дали ние да представим тези примери, да премахаме нашите желания и действително да покажем тези примери. Тези всички неща са тези, които не са обикновените неща.
В това време, нашето време, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговият слуга показал тези примери на нас. На едно място ние имаме една случка от неговия живот, че когато той беше земеделец, той беше владетел на Кадиян, на селото място. Там беше едно дело срещу неговото семейство и неговите работници. Той каза истината в съда. Това дело беше, той не даде внимание на тези неща, че това ще вреди на неговото семейство, че неговите бедни работници знаеха, че тази земя е на вашата. Казаха на съдия, че вие трябва да свидетелствате, защото те знаеха, че вие винаги ще бъдете истински свидетели. И така той свидетелствал в тяхното право. И той каза, че трябва да показвате тези примери, които вярвате в мен. Защото той искаше този джамат да стане този джамат, който да подчинява заповедите на Корана. Техните добрини да бъдат много хубави. Затова заповедите на Корана каза, че ние трябва да подчиняваме всички, и той е взел това обещание на нас, с бейт. На друго място в Корана Бог казва, затова обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че враждебността на враговете да не отклони на вас от справедливостта. Винаги бъдете справедливи, защото в това е таква. Тогава ще станете богобоязливи. Аз и наистина ви казвам, че да бъдете справедливи с обещани враговете и в делата да бъдете справедливи. Това е много трудна работа и само трябва много сила да покажете това. Много хора с враговете си, те обичат на тях. Те говорят с много сладки думи с тях, но не дават правата на им. Един брат обича на другия брат и скривайки в обичта, той взема неговите неща. Той алейхиссалату вассалам на своите вярващи това изисква, че те да бъдат много хубави и те да показват тези дела, които са чрез Корана. Да не вземете правата на другите и така и да не бъдете несправедливи. Ако решавате проблемите, тогава изоставяйки всичките роднини връзки да бъдете справедливи. Дали ще има вреда на себе си или на родителите си, или роднини или децата си има вреда с това. Но трябва да покажете истинската справедливост. Затова тези примери, когато ще представим в себе си, тогава може да казваме на света, че днес само ние сме, който имайки тази промяна в себе си и подчинявайки учението на исляма, с врагове ще бъдем справедливи и ще правим така. Свидетелстваме с истина. Дали решението бъде срещу нас или нашите родители или роднините.
тези примери. Затова показваме, че в бъдещето नमूने हम इसलिए कायम कर रहे हैं че ще напъстваме на света към правия път. हमने करनी है Ако така няма да правим така, नमूने नहीं тогава няма да изпълняваме нашите обещания с Бога. अपने अहदों से Затова всеки Ахмади, मुतकिल हो रहे हों особено тук ще казвам बस हर अहमदी को на далечните постове, които имат, те да гледат, че колко те, ये देखने की जरूरत है представяйки, бъдейки справедливи अपनी इमानतों के हक अदा करते हुए и показват този пример на справедливостта, के че всяко решение पर कायम है कि इनका हर फैसला да показва истинската справедливостта. इंसाफ के Отидох в Канада, हासिल करने वाला няколко далечните хора तो वहाँ भी или онези хора, които нямат пост, जिनके पास но дадоха им някакви работи за тях. लेकिन Хората говорят срещу тях. रिपोर्ट की गई हैं Те не са справедливи. शायद लोगों को है Някои कि इंसाफ से काम решават за своите роднини или решават за тях. फैसले का रुझान रख Може би това е правилно, या फैसले करते हैं че те ще решават на някой कि किसी न किसी के हक में и срещу другата страна ще има решение, но दूसरे फरीक के खिलाफ те да бъдат спокойни двете страни, че слушаха нашите всичките неща होनी चाहिए и слушайки बनी गई है съдия, който решава, той решава с мислите си करने वाले ने अपनी अकल के मुताबिक в тези неща, където има отношение с хората. मामलात में जिनकी पब्लिक Там каза има इनमें कज़ा система, за जिनका който хората имат проблеми помежду си, те решават. लोगों के आपस के इख्तिलाफात И така и отдел за умуре ама има също с това. फिर अमूर आमा का И така и търбият भी ताल्लुक है कुछ ना и ислахи кмети също има тази работа. का शोबा है И в някакви, कमेटी का भी когато правим комисии, फिर बाद मामलात में и така те имат връзка с това нещо. उनका भी И комисия слуша на двете страни. और कमीशन Всеки отдел има работа, когато решават बस с всичките си усилия, с мислейки дълбоко अपनी तमाम तर सलाहियतों и гледайки всичките неща गौर और तदब्बर и гледайки дълбоко в това да решават, बारीकी को सामने रखते हुए उस बारीकी को देखते हुए да се молите, फैसला करें изисквайте помощ от Бога да решавате правилно. करें अल्लाह ताला Да първо да решавате, много пъти трябва да се молите. Има и такива, които казват, че преди да решаваме, докато да не се молим молитвата нефел, не решаваме, но има и такива, जब तक कुछ नफल ना पढ़ लें फैसला नहीं करते решават не мислейки जो или решават за своите желания. या किसी जाती रुझान की वजह से फैसले कर जाते हैं И така и отношение с хората इसी तरह и юнал сектор और डीलिंग में и онези хора, които работят в неговите офис, всеки работник, और उसके दफ्तर में че който идва при тях, те да с уважение да се срещнат с него, आने वाले के साथ а не इज्जत और एहतराम से पेश आए които са ये नहीं приятели и близки, पसंदीदा с тях да отнася с друг начин, और दोस्त हैं и които са непознати с रवैये हैं или нямате добро отношение, и с тях да не отнася се ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं с добър начин. के साथ मनफी रवैये हैं И другите отдели също наблюдават, और इस बात की निगरानी които имат връзка с хората, के अफसरान को भी करनी चाहिए че всеки работник, който работи с тях и помощник, कि उनके साथ да бъде справедлив и да работи със справедливостта. के तकाजे पूरे करते हुए अपना Тези са нещата, които са дадени на работниците. यही मानते हैं И когато давате работа на някой, भी कोई खिदमत дали ще вземете उससे
обещание от него, че аз на моята работа с всичките си усилия, бъдейки справедлив, ще правя тази, ще върша тази работа и той да работи, да приемете неговата работа. Това е едно обещание, че ще бъда справедлив и така ще работя. Това е едно нещо, което бъде дръжник за това, да бъде само заради Бога. Обикновено всеки вярващ има това нещо, че да изпълнява своето обещание и да върши делата си като той е обещал, както Бог казва. Вярващи са онези, които изпълнява своите обещания. Но който само работят заради Бога или работят или казват, че ние работим заради Бога, те трябва да показват, че те са грижовни. Много повече от един обикновен вярващ, защото те са дръжни за тези постове. Тук трябва да разбирате, да не мислите, че само централните дръжни хора, всичките президенти и членове на техните комисии, те трябва да гледат на себе си, дали те изпълняват всичките начини на справедливостта, а не само в Канада. От Германия има също, тук в другите държави също. Затова поправете своите нещата, иначе не бъдейки справедливи, а не само да не подчинявате, също няма да изпълняват своите обещания. Бог казва, че Бог не обича, които не изпълняват своите обещания. Те няма да вземат севаб от своята работа, бъдейки несправедливи и с показвайки гордостта си, така ще получават наказанието на Бога. Затова, където има грешки, там да скриват да тези грешки, да не казвайки, изисквайки прошка, трябва да поправите. Затова нашите дръжните хора трябва да гледат себе си. Дали те, като Бог казва на тях, те изпълняват всичките начини на справедливостта, те да са справедливи с работата си и дали са справедливи с хората, които идват при тях, или само те са президент, или секретар, или са емир, това не означава нищо. И нито ще има прошка на тях чрез тези постове. И нито те правят доброто с джамата или на Бога. Ако те не изпълняват своите дръжните постове и обещания, както Бог иска от тях, и с преданността не изпълнява своята работа, тогава няма файда, няма полза от тях. Бъдейки смирени, трябва да работи всеки работник заради Бога и във всяко решение да показвате всичките важните неща на справедливостта. Ако има някакъв проблем, за който няма добро решение, както ви казах, казвайки, че има грешка, да поправите тези грешки, да поправите своя морал и да помните този заповед на Бога с хората, да говорите с много добър начин
да говорите с много добър морал. Както ви казах, че във всяка държава дръжните хора да гледат себе си. Ако дадох пример на Канада, или мислих това за това, че там в хората, в другите хора, джамаат е много познат. И когато бях там, хората повече знаят за джамаата. И сега другите повече гледат на нас. Затова във всяка работа трябва да им дадем добър пример. Всеки длъжник на нашата работа, особено и всеки Ахмади обикновено пред света, трябва да стане един модел, един пример, където в света има раздор и проблеми, изпитания. Има примери, хората не дават правата на хората. Там в джамата справедливостта трябва да имат пример за изпълняване правата на другите. И така хората ще гледат, че какъв е този джамат, че всеки човек е един пример. Затова всеки Ахмади трябва да помни, че длъжността не е само за длъжните хора. Всеки Ахмади е длъжник. Това е неговата работа, че помежду си трябва да показва добър пример, да бъде справедлив за своя морал, да показва с добър начин отношенията помежду си, съвършено да не показва, да не се навежда на едната страна. Свидетелства на един Ахмади, бъдейки справедлив и за истина, да бъде един пример. И хората да казва, света да казва, че това е един Ахмади, тогава той казва истината. Защото това свидетелство и е един пример за справедливостта. Ако така ще правим, тогава в нашите речи, в нашите думи, в нашия проповед, ние сме истинските хора. Иначе каквито са другите, така и ще станем ние. Всеки Ахмади трябва да помни, че ние в нашето обещание за байт и правихме обещание, дадохме обещание, че няма да грешим и няма да вършим грехове. И ако някой не върви така, не прави така, той не изпълнява своето обещание. Пророк салалаху алейхи ва саллям, казвайки знак на един истинския вярващ, каза, че за вяра и за неверието в някакво сърце или за истина и за лъжа, те няма да се събират на едно място в неговото сърце. И нито вяра и неверие няма да се събират в едно сърце. Тези неща трябва да гледат всички длъжници. Всеки Ахмади трябва да помни това. Пророк салалаху алейхи ва саллям каза за три неща. Сърцето на един мусулманин не може да лъже. Те са тези три неща, че преданността в работата на Бога. Друго, че винаги търси доброто за всеки мусулманин. Трето, че да живее с мусулманите, както ви казах, че да изпълняваме тези трите неща и да изпълняваме, да бъдем справедливи с преданността. Така ще изпълняваме обещанието на Бога. И така, за всеки човек да изпълнява правата на другите, това е много важно, когато всеки от нас, бъдейки справедлив
ще изпълнява правата на другите, тогава няма никой ще търси своите права. Той няма да казва, че да дадете моето право. И това е казал пророк саллалаху алейхи ва саллям, знак за един истинския вярващ мусулманин. И всеки ахмади трябва да помни, че да бъде свързан с джамаат Ахмадия и така ще станете истинския вярващ. Сега в света само и един джамаат, който е джамаат Ахмадия, муслима се казва. Само е този джамаат, който хората знаят с едно име. Няма такава международния джамаат, който в съвета да хората им знаят с едно име. Бъдейки с този джамаат и да стане част на системата на джамаата, както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, ще ви прави истинския вярващ мусулманин. Колкото ще бъде един ахмади благодарен за тази това е много малко. И така ще бъдете благодарени, когато ще подчинявате на системата на хилафът. Нека Бог на всеки ахмади да даде възможността да бъде благодарен за това, да даде възможността на всеки ахмади да изпълнява всичките начини на справедливостта. Никога ако има нужда от свидетелства, то е да бъде истинското свидетелство. Всеки длъжни да мисли своите длъжности и да изпълнява своите обещания. Всичките длъжните неща да изпълнява със справедливостта. Това красиво учение да върви в нашите потомства и ние да питваме така, че когато да време да дойде, ние в съвета да показваме истинската справедливостта. Това справедливостта, който пророк саллалаху алейхи ва саллям показал, за който примери неговия слуга обещания Масия алейхиссалату ва салям нашето време е показал и за който той изисква от своите вярващи. Нека Бог да даде възможност за това. След молитвата има невидимите джаназе. Първо джаназе господин Аднан Мухаммад Кудсия, който беше в Сирия, Халб. В 2013 година отвлечоха на него. След това той стана мъченик. Той беше роден през 1971 година. В 2003 година Хатун Тумаза той се ожени. Неговия баща на жена му стана Ахмади в 2007 година. И така и неговите деца също приеха Ахмадия джамаат и говориха за Ахмадия джамаат в неговото семейство. Аднан Шами Саид мъченик не беше грамотен. Когато неговата жена прави бед 2010 година, той каза на своята жена: ако ще гледаш Ахмадия или ще говориш за Ахмадия, аз ще разведа от теб. Баща на неговата жена Ясин Шариф Сахиб каза на него чрез Корана и Сунат, когато мълчеше, когато отиваше при ходжите, пак забрави тези неща. Този мъченик неговата каза, че 2011 година аз с моята дъщеря четох Корана. Аднан се върна и гледайки и рецитирайки Коран, каза,
че искам да слушам вашето тълкувание. Ние се рецитирахме сура Бани Исраил. हम उस वक्त सूरह बनी इसराइल की आयत पढ़ रहे थे कि इज़ यक़ूलु ज़ालिमूना इन तत्तबिऊना इल्ला रजुलन मसूरा. Когато жестоките хора, че ви подчиняват на такъв човек, यानी जब जालिम लोग कहते हैं तुम एक ऐसे शख्स тогава аз казах на каза Аднан, अदनान से कहा ससुर उनके कहते हैं че тези хората жестоки, които обвиняват на пророка, че някой е магиосъл на вас, някой मुसलमान इस बात के कायल हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ джамаатам дия казва, това не е правилно, тези традиции не са правилни. Аднан взе телефона и пита на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че дали някой е магиосил на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че им пише в Бухари. Той каза, че аз съм един грешен човек. Отговори на този ходжа: ти знаеш, че моите близки те опитваха да правят магия на мен и не успяха. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше най-любим на Бога. Как да вярвам? Някой прави магия срещу него. Тогава те затвориха телефона. Неговата жена каза, след няколко дни, Аднан мисли за това. Един ден каза, че аз мислех, че моята жена да бъде много добра. Аз гледам, че от когато ти стана Ахмади, ти си стана много добра. За моите деца и за моите родители ти си много добра. И това е от Бога. Затова аз влизам в този мубарик джамаат, така правейки бейт. Неговата жена каза на този мъченик, една терористка организация, който срещу джамаата и бяха много против на джамаата. Когато казах тези неща на Аднан, той каза, че изоставяй ги, да не говориш с тях. Нашата работа е да се молим за тях. 20 юни 2013 година няколко членове на тези терористна организация и отвлечоха на него. След 2 месеца правиха, той стана мъченик. Аз сънувах, че той стана мъченик. Нямаше новина. Един човек от нашите врагове каза, ти досега чакаш за своя съпруг, защото той стана, убихме на него. Много казахме на него да изоставиш Ахмади джамаат, но той казваше, че аз няма да изоставя Ахмади джамаат. Дали ще убивате на мен? Той стана мъченик много преди. Сега знаем за това сега ще се молим намаз джаназе. Той винаги се молеше молитвите, винаги правеше вузу, много обичаше на мен и беше много добър с децата. Винаги гледаше своите децата, помагаше на всеки и помагаше на роднините си. Даваше даника закат най-първо от другите. Баща на жена му казва, когато той стана Ахмади, той имаше преданността. Той даде своя ауто на Ахмадите, така докарваше Ахмадите в центъра на намаз и така и докарваше хората до дома на Садар Леджна. И когато Ахмади дадоха пари на него, той отказваше да взема. И ако някой казваше, тогава вземеше пари само за нефт. Винаги плащаше данъка закат и казваше, че чрез тези чанди има много бъркат в моята работа. Той купи един ваген и след това той има възможността от Бога, че той имаше собствен превоз
един роденик на него. Той казва, той много помагаше роднините. Тя каза, че когато имаше раздор, имаше война в нашия град, състоянието беше, нямаше какво да ядем и нямаше хляб. В такава време Аднан помагаше на всичките роднини, докарвайки хляб от много далечните места, даваше на нас. Този мъченик остави жена и 5 деца, 2 дъщери и 2 синове и 1 дъщеря от тази жена. Те всички са в Канада с благословието на Бога. Друго джаназе госпожа Басир Бегам Сайба, жена на Састембър, я почина в Кадиян. 1923 година се ражда в Индия. Това беше част от Пакистан. Тя се ражда в Индия. 1944 година се ожени с Умайя с Мансур Ахмед Чима Сахиб. Тогава Чима Сахиб през 1947 година представи себе си да защитава на центъра. Тогава тя също дойде в Кадиян 1952 година. Много обичаше на Кадиян, град Кадиян. Когато нейно мъж почина, тя 36 години прекарва сред него. Много праведна се молеше и винаги даваше на всеки човек, който изискваше от нея. Всяка година тя постеше на Рамазан месец и рецитираше Корана повече от един път. На своите деца казваше за колективната молитва и за Корана и за системата на хилафът и казваше да бъде свързани с това. Много се молеше справедлива и търпелива, даваше много хубави примери. Истинска жена, много добра и хубава жена беше. Гледаше истинските неща. Само заради религията я прави тватбит на своите деца. Тя беше мусия. Изостави 3 дъщери и 5 синове. 3 синове са мисионери. Един син Тахир Ахмед Чима Сахиб Джамия Ахмадия, той е учител. Мубарак Ахмед Чима Сахиб, инчарж офис Улия и секретар Шура Бхарат. Нека Аллах да увеличава мястото, нейното място в рая. Трето джаназе, невидимото, Рана Мубарак Ахмед Сахиб, който живееше в Лахор, той дойде тук. 5 ноември 2016 година, 73 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия баща Рана Мухаммад Якуб Сахиб, гледайки един сън, той стана Ахмади и в негото семейство хората станаха враговете им. Те изоставиха къща. След това нейната майка също стана Ахмади. Той от детството много работеше с джамата. В началото беше свързан с преданост с джамата и с хилафът. 67 година той започва служението на джамата до края на живота си. В Лахор, Бахавалпур беше каид и секретар Мал. И така и стана 30 години президент за Илама Икбал таун Лахор. И много дълго време стана той секретар Мал, секретар Екедид. И така и секретар за Вакфе Джадид беше. След когато свърши неговата работа,
той представи себе си за вакф, а за Ал-Фазл, като представил Ал-Фазл той работи. Много говореше с добър начин, се молеше, винаги плащаше данъка закат, обичаше на хилафът и преданността имаше, смирен човек беше. В Ал-Фазл пишеше темите, много хубави теми той пишеше. Докато той беше в Пакистан, винаги на мен пишеше състоянието на тям, пишеше. Най-първо той пишеше за молитвата и пишеше за молитва за другите хора. Той изостави жена и една дъщеря, 3 синове. Много внуци той изостави. Нека Бог да увеличава него място в рая. И така и мъченик да увеличава негото място в рая и да защитава неговите деца. Те са в Канада от Сирия. Да пази на тяхното това състояние от тези, за който мъченик приел Ахмадия, това да продължава в неговото потомство. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر